Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате Gplay TV. Какво ще направим днес? SteelSeries имат нови капачки за техните клавиатури, а и всъщност не само, тъй като са с стандарт Cherry. Имаме Prism Cups, които са белички, и Prism Cups, които са черни. Като всяко едно нещо, което е на SteelSeries, са си доста премиум продукт от гледна точка на цена. Сега ще видим дали от гледна точка на качество са готини. Имаме тук едно Apex Pro, което ще го анбокснем в бързината, чисто и просто да го използваме като макет, на който да сложиме капачките. Ще ми е интересно, между другото, в коментарите да споделите. Първо, още преди да започна, да си помислите кои евентуално ви харесват повече, и вече след като ги сложим, да си кажете дали тези, които първоначално сте си намислили, са най-яки или не. Аз през това време ще се опитам да разбера как да отворим това бебче. Добре, разбрахме. Така. Мисълта ми е, защото аз в моят YouTube канал бях направил едно видео, в което първо показвам как да си почистим клавиатурата, второ изпробвам такива. Отново същия сет, само че на G-Skill бяха, пак бяха бели и прозрачни и черни. Така, сега. Клавиатурата, както казах, няма да говорим и нещо да обсъждаме по-специално за нея, ами по-скоро ще използваме просто за макет. Това е Apex-чето. После като стигнем до... Или всъщност имаме ли да включим към нещо? Дай един лаптоп. Откраднахме на прас лаптопа с основната идея да ви покажа първо как изглежда... Чакайте, къде са USB-тата? Да бе, ама само по едно. А те са две. Я да видим само с едно. Ще светне ли? Светне. Добре, идеята е да видите как изглежда клавиатурата така само с черните си стандартни капачки на SteelSeries. Ще изглежда доста приятно, между другото. Този звук е супер задоволяващ. Трябва да го чуете. Много е задоволяващ този звук. Добре. Да, това е усилването и намаляване. И ти го правиш с една върчица тук. Адското. Добре. Така изглежда клавиатурата с нейните черни стандартни капачки. Дайте сега да ги махнем абсолютно всички и да сложим другите. С кои да започнем? Не знам. Всъщност дайте да видим какво се крие вътре. Как са опаковани. Уния на G-Skill бяха някакви супер тегаво затворени, вакуумирани. Деца вика, се едно ги купуваш и няма да ги ползваш. Така. И тук имаме същата схема. Вакуумче, цак, цак. Мале, вижте какво става. Мале, ние ще се пръснем от играчка тук. Добре. Готови ли сте за супер забързаното сменяне на всичките неща? Започваме. Така, уважаеми зрители, махнахме всичките черни капачки на SteelSeries и това, което ми направи впечатление моментално е, че имаме червени суичове само на част от копчетата, на другата част са бели. Но да, ние, както казах, в момента не правим ревю на самата клавиатура, ами чисто и просто ви показваме как изглежда. Сега, ще сложим първо белите капачки, да видим как изглежда и да, след това ще ви покажа пак. След това махаме белите, слагаме черните. Така, уважаеми зрители, представяме на вашето внимание белите кейкапове
Сега, Enter ни тук е единия бутон и някои други, ако се вгледате по-детайлно, ще забележите, че не отговарят много. Имайте предвид, че това е US лейаута, който се... Всъщност, реално в Gplay.bg ги има и двата варианта, но това, което сме взели е US тук, а тези на самата клавиатура са UK лейаута, но тъкмо и виждате някой отворен клавиш и как изглежда с белите капачки. Сега, имайте в предвид, че нали, основата на клавиатурата е черна. Сега ще е редно да видим, имаме тук и някой друг резервен бутон, имаме и още алтове, контролове резервни, като между другото в целия комплект имаме и устройство за махане на капачки, което в самата клавиатура всъщност може и да го има, но не видях. Но както казах, няма да говорим днес за самата клавиатура, ами отново се захващам с разглабянето и сега ще направим тази клавиатура с черните капачки и вие ще кажете кои ви харесват най-много. За момента ми изглежда много приятно така, но си мисля, че с черните ще изглежда по-добре, тъй като основата ще е черна, ще има някакъв въздух по средата и отгоре пак ще има черно. Ще видим след малко. Така, уважаеми зрители, махнахме белите капачки, сега ще сложим черните капачки. Да ви кажа впечатления от белите капачки. Много са качествени, много са приятни, определено се усещат като не мога да кажа по-качествени от тези, които ги има вече, но са по-различни определено на пипане. Тези, които са на самата клавиатура, като че ли са по-матирани и има едно специфично усещане, докато при тези има един така по-грапав елемент. Много интересно. Но да, нещо, което е много важно да се знае, е, че трябва много да внимавате, когато ги махате с това устройство, защото може да нараните самите капачки. Иначе от гледна точка на качество, белите са много добри. Сега, отваряме тия, за да видим как изглеждат нещата и с черните. И така, уважаеми зрители, ето ги с черните капачки, обаче виждате как отдолу има това бялото, което да се кажа, съм раздвоен. Не мога да преценя. Мислех, че с тия ще ми хареса много. Харесва ми, но не толкова много, че да кажа, че са по-добри от тези. Така че ще ми е интересно да споделите и вашето впечатление. Отново трябва да имате едно на ум за какъв е лейаута, дали е US или UK. Като всяко едно нещо на SteelSeries даваш малко повече пари, получаваш добър продукт, но даваш малко повече чисто и просто за самото име. И тук тези кейкапове са 69 лева, ако не се лъжа, към момента на записане на видеото. Но като си има преди, че клавиатурата е 300-400 лева, примерно, за да и промените визията и да я освежите във вашите очи, определено тази цена не е чак толкова натоварваща на фона на това, което вече сте дали. И евентуално, нали, ако искате да си вземете друга такъв висок клас клавиатура, ще дадете още много пари, докато това ви дава някаква алтернатива за освежаване, която със сигурност не е ефтина, но и със сигурност не е някаква безбожно скъпа. Ще ми е интересно да споделите в коментарите кои ви харесаха повече или пък предпочитате стандартният изчистен черен вариант. Доста си поиграхме тук с сменяне на капачки, но да, това, което ви казах и преди секунди всъщност, но в моята глава е преди известно време, е, че трябва много да внимавате с това устройство, когато ги махате и ги слагате, особено чисто белите, може да се наранят, а пък така или иначе сте си купили готини капачки и искате да си ги пазите здрави и красиви. Това е от мен на Шини и SteelSeries Prism Cups. Надявам се, че ви е било полезно и приятно това видео. Ако е така, може да цъкнете по един лайк, да ни последвате в социалните мрежи и ще се видим скоро в поредното ревю, тест, представяне на интересна и готина джаджа. Чао, чао от мен и всичко най-най.